И така, драги зрители, излизат състезателите от дивизия Е, категория 70 кг и ще наблюдаваме надпреварата за медалите. За бронз на Тепих А ще се борят. Състезателите не са още обявени, не са показали на таблата на Тепих С. Другата двойка пак за бронзовото отличие и на Тепих Б. На Тепих Б ще се борят за първо и второ място. Така, на таблото вече е изписано. Състезателя на Русия и състезателя на Германия са на финала за първо и второ място. Да, в този момент състезателят на Русия взима две точки и в момента неговият съперник е в партер, опитва се, но вече времето за борбата в партер приключи и арбитърът на Тепиха ги вдига в стойка. Да, продължава борбата. За сега на останалите два Тепиха състезатели за трето място, които се борят. Схватката е по всяка вероятност не е започнала. А тази схватка за златото предизвиква голям интерес. Нова атака на руският състезател. Състезателът е в критично положение на Германия. По всяка вероятност ще последва и туш. Положението е критично и по всяка вероятност с много голям опит, поне от захвата, който е направил руският състезател, дано не се излъжа от това, което разбирам по борба, ще последва туш. Да, точно в този момент, дори за малко да ме изпревари арбитър на Тепиха и е обявен туш. И така, състезателя на Русия в категория 70 кг е обявен за победител, а като световен шампион ще го видим съответно, когато се качи на най-високото стъпало на почетната стълбичка и му бъде връчен златния медал. С това приключиха схватките от тази от дивизия в категория 70 кг. Следващата дивизия, т.е. следващата категория в същата дивизия, категория 78 кг. Това са схватките за днешния ден, с което ще приключи и самото състезание след още три категории. Той не може да види. Той забравя да види. Той не се сеща, той сина му повече поръкли беше. Не може да ви... Her şey.
Значи, като го залепи това на окото и не мръдна. Гей го. Сега как да говоря? Какво да ще коментираш? Моли да толкова с време цялата схватка отиде за Златото. Те след тия ще има награждаване. Уи! А Цонов кога ще играе? Иван Цонов. Аз им казах, че събоите не вярваха. И води 6 точки. Пише на 2, не само че води 6, стане световен шампион. Thank you.
и той полуминутът Франсе Жерар Ранкур Сантуро sur le tapis V, champion dans cette catégorie. Драги зрители, започват сватките от дивизия Е в категория 88 кг. Интересното при тази категория е това, че натипих Б, централния типих го наричам, типиха на средата, участва състезателя Путър от Южна Африка, който вчерашния ден стана световен шампион и на класическа борба. Ето че сега той се бори и за златен медал в свободната борба. Да говорим на двете. И на двете за българина, да. И за тук и за българина. Да. Другия интересен момент, че натипих С, имам и представител на България. След две категории, където ще очакваме също отличие. Медал. Бронзов медал. Ще се бори за бронз. Ето, че схватката в натипих Б е оспорвана, мога да кажа, динамична, но все още няма резултат. И двамата състезатели проявяват, така да се каже, в движението си динамичност. Бореца като сякаш им е първа схватка, но значимостта на борбата е по-голяма от тези, когато са борили в първата схватка. С пресни сили. А сега се борят, макар и след редица срещи да дойдат и стигнат финала. Това никак не е леко. Въпреки всичко, състезателят на Южна Африка срещу Америка води с една точка. Много ценя този минимален понякога резултат, който извежда разумност, който извежда състезателя в края на сватката като победител, защото се умява да съхрани този малък резултат, който пък го прави голям като шампион. Тоест, печеленето на медал, а в случая става дума за печелене не е какъв да е. Не ето за среброто, нито за бронза, а за златния медал. Да, следващите две минути започва. Ето. Пуитер срещу Хартман, Америка. Борбата е стабилност от страна на двамата състезатели. Схватката внася много атаки, но не се завършва до край. Всеки се пази от състезателите. Ето акция на американския състезател. Но хватката е прекъсната, проведена е хватка извън очертанията на типика, но самата хватка е изпълнена в очертанията на типика. Въпреки всичко, сега ще има челлендж, комисията, която ще разгледа ситуацията и ще даде
своя отговор за резултата. Челлендж предстои. Да. Да. Ще имаме възможност от показването. Изпълнението на хватката започва от очертанията на типика. Завършването на хватката извън типика. И ето, че дадени са една точка за изпълнението на тази хватка и още една точка, че е неуважена, неуважен протеста. И така резултата за Путнер става 3-0. 3-0 за мен е един стабилен резултат. Стига схватката да до края, срещата до края на схватката да продължи без рискови, разумно. Ето, че печели още една точка руският стателя от ИОР и резултата става 4-0. 4-0. Да, резултата 4-0 не позволи нито една точка да му вземат по итер и резултата стабилно го защитава. Защитава го и в същото време не проявява пасивност. Ето, че става и става световен шампион в всяко състезание има кулминация. Кулминацията започваше с откриването на състезанието. Тогава, когато всички се радват, всички се надяват, но никой още нищо не знае къде във хода на състезанието над преварата ще спечели. Да. Другата кулминация на днешния ден е това, че е единственият състезател в това състезание. ИОР, който става шампион по-свободна и по класическа борба. Няма друг такъв случай. Това е нещо, което радва и всички в залата, защото два пъти има възможност да се качи на най-високия пиедестал, на почетната стълбичка, два пъти да изсвирят негова чест химна на неговата страна. От толкова далечно разстояние да пропътува пътя, да дойде и да участва в двата стила. Свободен и класически. Тук трябва да отбележим, че и на типиха за бронзовия медал типих А, също имаме представител на ЮАР, който в момента не можем да кажем дали се е доближил до медала, поне по резултат. Това е показано, не се вижда някакъв резултат, но хода на схватката за малко е прекъсната схватката и сега след секунди ще продължи. Схватката за бронза се води между състезателя от ЮАР и Франция. Даден е свирков сигнал. Отново е даден сигнал за да продължи схватката. И тя започва. Да. В хода на срещата до сега състезателя на Франция е получил някаква контузия, но не го лишава от правото да възможността да продължи по-нататък схватката. Подчертава активност, но все още активността
и е увенчана с резултат, както за предупреждение на неговия съперник, като пък с някакъв резултат от взети точки. Да, и двамата състезатели. Пазят. Но ето, ето, дойде края на скрещата. Република Южна Африка. Южна Африка. Победител и ново отличие за неговата страна. След отставките в категорията 100 кг. На първо и второ място Тепик Б, Съединени американски щати. Даниел Студенич срещу Русия и Идрис Исулов. Ето на какво ставаме свидетели, как борбата се развива в целия свят, във всички краища на света. Граф срещу Модова Виктор Грал. Медали и отличия печелят от далечни страни на географската шир, представители на ЮАР, Австралия и много други държави. И Тепихце, 100 кг Украина, Павленко, Цвезенджав, Монголия, 100 кг Тепихце, трето-пето място.